Вече сме средата на месец юли. Далечината е връх Пирин, но е в облаци и мъгли. Какво ми хрумна? Да споделя, че правиме през този период на годината. Тук видях, дето съм присадил една сливка на основа черно сливка. Това са черно сливки. Черно сливката е с неделяща закустилка и тук при нас повече се използва за ракия. Така, върху и саморасляк до черно сливката съм присадил калем на слива, от слива чачанска рана. Другата в къщи, тя вече днеска видяхме, че е родила две сливки, доста едри, значи до година ще бъдат вече със ситинския си вид голями и едри. Та, върху тази основа черносливка съм присадил, как се познават и разликата в корите. Да, виждам глас. Различна е и кората. Та, върху основа черносливка съм присадил калем, чачанска рана. И какво трябваше важно да споделя тук е, че още сега навеждам колоните, колончетата на тази сливка, за да започнат да правят плодни пъпки. Иначе ако са нагоре като антени, ще правят само листни пъпки. Така, с наклоняването на колончетата придружаваме растението да почне да залага плодни пъпки за следващата година. Вероятно няма да се мести от тук това растение. По-нататък ще се удържи старото дърво от черносливката, когато това растение стане голямо и започва да плодоноси. Но още сега го оформяме. Не го режеме на втора, трета годината, пета годината, не знам какво ще. Има си едно разклонение, другото разклонение, което само се е разклонило, налягаме клоните и ги принуждаваме да залагат плодни пъпки. Няма кога да ги чакаме да се мутаеме. Така едно растение още на втората, третата година ни прехвърля плод. Това беше интересното в моите джунгла за днес и реших да го споделя, че е време в този период на годината да наклониме клончетата, малите клончета, вместо да ходят като антени нагоре, да ги наведем с каквото можем, с каквото имаме под ръка, за да залагат вече плодни пъпки. Това беше интересното, което иска да споделя. Ако видеото ви е било полезно, слагайте по един лайк отдолу и натискайте камбанката, като се абонирате за канала. Чао, чао и приятен ден за вас!